ми беше притеснен вчера. Така че... На първият път някакси е малко по-такъв, по-специален. И с колко жени си бил? Малко. По-малко от 10. Нямам чак такъв някакъв впечатляващ опит, но за сметка на това е... Аз държа на по-дълготрайните неща. Защо реши така с мене? Значи аз съм си направил регистрация по една проста причина. Решил съм да изучавам повече. Какво искат, как си казват нещата. Примерно, първо не си беше сложила снимка. Не ми беше много удобно да си изпращам моя снимка. Малко се притесних такова. Аз искам този, аз тази. Нуждата е майка на странни кревати приятелства. Така е. Абе, решила съм. Ще го направя. Специално за първи път... Моите съученици не са много мъже. Разбирам какво всеки нещо. Така му се иска, че не може да се така. Колко си години? 13, ще стана на 14. Имало ли си други такива малки приятели? Човек се изкушава. И такъв съм си. Това е. Хубаво ли е да правиш такива? Най-хубаво. Ще правиш спокойно. Ще разбереш, че е много хубаво. Ходил ли си с прекъщи? Не. Съм ходил, няма... Ти искаш ли да си легнеш с мен? Искам. Аз искам. Съм аз само човека, на който му се иска. Разбира се, нормално човек да поиска по-млад човек. Имаш интересни снимки. Такива са, да. Ще ми разкажеш ли за теб? Какво да те разкажа? Не знам, интересно ли е какъв човек си? Такъв какъвто ме виждаш, това, което съм такъв. Инженер съм, правим електроника. Какво ти се състои работата? Правим електронни блокчета за превозни средства. Ти имаш две висши. Не е ли много? Как ги изкара? Трудно, ама ги изкарах. Реших, че уча електро. Започнах първата си работа, започнах работа с комуникации покрай мобилни оператори и дневно телефон. Твоята фирма някаква известна ли е? Аз чувала ли съм? Правим трамвай в Атина. Коя? Трамвай? Столичен електро.